Znači? Jelena. Момента да се случи тази среща, обаче от друга страна, знаете, през океанската връзка с Белград. През океанската връзка, това е на другия край на света, знаете много добре, много сложна. И получих в последния момент факс с текста на парчето, което тук разбрахте ни, мои приятели, че сега ще чуят една гавра със сръбски език. Обаче това е проблемата. Сега ще съм огромната чест да съм бек-вокалистка на Jelena! Thank you.